У нас пиян шофьор насочи пистолет към полицаи след катастрофа край Берковица. А с пътничката му скъса пагоните на единия служител на реда. След инцидента двамата са задържани. Полицаите тръгнали по сигнал за нарушение в изборна секция, когато на пътя забелязали катастрофирала кола. При извършената проверка установили 24-годишен мъж и 20-годишна жена във видимо нетрезво състояние. Те са държали грубо и арогантно и не се подчинили на полицейските разпореждания. Пробата за алкохол на шофьора отчела 1,97 промила. Той нямал и шофьорска книжка. Чух, ей сега ще видите вие какво ще стане, ей сега ще дам на тебе този пистолет и се насочих незабавно към него. В този момент шофьора слезе и извади пистолета от вътрешен джоб на якито, като тръгна да го насочва срещу мен. В този момент аз го изблъсках и тръгна да го задържам. Като пистолета падна на пътното платно, при опита да го задържа, в този момент е слязла и пътничката, която налетя върху мен. Не знаехме какъв е пистолета, не знаехме какво друго оръжие биха могли да имат в тях. И затова по най-бързия начин ги обезопасихме. В смисъл, поставихме ги белезници и в тази ситуация може да се случи всичко.